този самолет на Ал Италия, точно в 10 часа главата на Римокатолическата църква Папа Франциск и водената от него делегация, която наброява над 35 души на най-високо ниво, кацнаха на правителствения вип на летище София. Бойко Борисов беше първият човек, който посрещна папата. С посещение в България и Република Северна Македония започна 29-то апостолическо пътуване на Свети Отец от 6 години, през които Папа Франциск е начело на Римокатолическата църква. Кортеж от гвардейци посрещна папата и неговата делегация, която беше на най-високо ниво на правителствения вип на летище София. На българска земя пръв го поздрави премиерът Бойко Борисов. Дечица, облечени в български носии, пък поднесоха цветя на Светия Отец, а той ги благослови. Папа Франциск и Бойко Борисов разговаряха за кратко, на четири очи. Аз му благодарих, че си удържа на думата и дойде в България, защото самите вие виждате, че целият свят е перен от това посещение. Харесвам папата много. Много в разговорите си с него, много неща човек научава. И въпреки, че папата обича да нарушава протокола, този път го спази, но не пропусна да се оплаче от това на премиера. Ме попита, знаеш ли разликата между терористите и протокола? Защото вика, с терористите можеш да преговариш, с протокола не може. Борисов отново припомни как преди година по време на аудиенцията при Светия Отец в Рим го е поканил в България. Като го канех и си говорихме за България и колко много неща имаме за председателството тогава, си спомняте му разказвах и видях, че си записа нещо. Ама какво си записан? За съжаление, езиковата ми подготовка не е добра. И не можах да разбера, но знам, че си записа и само гледам в листчето къде ще го сложи. Извезена със злато икона на светите братя Кирил и Методий, омофор, лента символизираща епископската власт и кисело мляко бяха подаръците за папата. А това е кисело мляко, което баба ви вие. Е, което е йогурт, да, кисело е нонна. Ле, дава, да, това е лично за вас. Това ще на мия история. Вие познавате моята история. Е, от вас я знам, затова е специално е заквасено от, знаете, бактерията, която прави киселото. Мляко е българска и това е да си го носите вкъщи. Благодаря ви, много благодаря. Светия Отец е поздравил Борисов за направеното по време на нашето европредседателство за интегрирането на страните от Западните Балкани, както и за договора за добросъседство, който България подписа с Република Северна Македония.